Трета природо-математическа гимназия. История, вдъхновение и бъдеще. Преди 75 години всичко започна с мечта. Малка на пръв поглед, но достатъчно силна, за да променя съдби. Днес тази мечта продължава да живее. В класните стаи, в ученическите тетрадки, в усмивките на учители и ученици. Това не е просто история на едно училище. Това е историята на една мисия. Това е нашата история. През далечната 1950 година в морската столица Варна отваря врати ново учебно заведение. В началото с малък, но отдаден екип и с ясна цел да предложи качествено образование, да вдъхне надежда, да разпали любопитството към знанието. Първият директор, господин Асен Михайлов, не само създава училище, а полага основите на духа, който ще преминава от поколение на поколение. Дух на любознателност, упоритост и стремеж към съвършенство. През годините Трета природо-математическа гимназия се утвърждава като средище на академични постижения и културно израстване. Тук не просто се преподава, тук се вдъхновява. Учениците на гимназията печелят престижни отличия от национални и международни олимпиади, състезания и форми по природни науки, математика, български език и литература, чужди езици и още много други области. Възпитаниците на училището участват в програми на Европейския съюз, обменни проекти и научни конференции, където демонстрират знания, креативност и лидерство. Гордеем се с нашите възпитаници. Успешни лекари, учени, инженери, архитекти, писатели, предприемачи, лидери в своята сфера. Те са живото доказателство, че една мечта, започнала преди десетилетия, може да даде плодове, които променят света. Нашите учители са сърцето на тази институция. Те са не само преподаватели, те са вдъхновители, ментори и модели за подражание. Носители на награди, признания и обичта на хиляди ученици. Те изграждат не само знания, но и характер. Днес Трета природо-математическа гимназия е модерна, дигитална, иновативна. Със съвременни класни стаи, STEM лаборатории, интерактивни уроци, клубове по интереси, училищни инициативи, зелени класни стаи и екологични проекти. Училище, което не просто върви в крак с времето, то го изпреварва. И утре училищният звънец отново ще прозвучи. Ще пристъпят нови ученици с мечти в очите, ще влязат нови учители, заредени с идеи. Но едно нещо ще остане непроменено – духът на Трета природо-математическа гимназия. Защото това училище не е просто сграда, то е дом на знанието, крепост на ценностите, пламък на надеждата. Трета природо-математическа гимназия – повече от училище. Това е традиция с бъдеще.